Приятели, здравейте в днешния епизод! Днеска ще си изпробвам отборчето в Ultimate Team, тъй като само си цъкам си, купувам си, продавам си, правим си някакви далавери, обаче още не съм ги пробвал тия момчета. От 10 дни не съм играл Ultimate Team, даже може и повече да са 15 сигурно. Сега ще си ги пробвам, ето тук си имаме Серхио Рамос, имаме си Бен Йедер Информ, имаме си тук Банега. Имаме си много сериозни момчета. Не знам дали беше Информ тази карта сията. Нещо друго май се казваше. Ама сета, Гризман си имаме, Модрич, тук си имаме Начо Фернандес, това вече е Информ. Имаме си момчета много сериозни и сега ще ги пробваме. В един мъч срещу някой овчар или каравцар. Навръх нова година. Утре е нова година. Да сте живи и здрави през новата година. Много успех, много късмет. На мене не знам какво. Абонати, да се абонирате, още 50 човека ми трябва до 3000. Да ги направите, да не забравяйте, е тоя матч. Камбанки, мамбанки, играме срещу двама. И това ще бъде ли гол? Не, пропуск на нашите. Ъгов удар. Е, сега ще ти я вкарам и 1-0 за нашите. Кой вкарва там гол? Бен Йедер. Не се радвай. Спокойно. Нищо не се е случило чак толкова много. Вкарахме гол на някакъв играч там. Не, играч е игрище. Той ако е играч, аз какво съм? Е, сега ако не ми беше спанал Гризман, бата си правих контратаката. Тия само се ритат двамата овчари, бе. Глей, Саши ми вкарат. Вкараха ми. Ей, ей, ей! Риташ се, постоянно се риташ, бе! Ти нещастници, тъпи, бе. Само ме ритат и после ни вкарват. Имаш ли си фал там? Не ми даде още да направя контрата. Сега това, защо не подава колата? Аз му кажа, натиска му паса, той не подава. Как да го направя аз? Еми как да го направя аз? Как да приеде претеница? Какво да направя претеница? Сега ще я направим. Пак изоставаме нещо с паса. Но Туан Гризман ще я направи, съвсем леко му натиснах да я прехвърли. Явно има спасяване. Или не? Я да видим. Та си влизаше от всека. Та си я правих перфектна, но не стана. Нищо не. Край на първото по време, един на един. I'm very mad. Okay. I'm very mad. Не съм никак доволен от нашите. Ето сега ще ги разплачеме. Пореден пропуск, man, come on! Антуан Гризман пропуска за втори път. Ще го изгона. За малко, тука за малко си ми я боцкаха като нищо. Боцни му, бе, боцни му, бе! Але довършвай го това, бе! Бен Йедер бележи! Фууу, те гърците много тежките византийци, бе, бате! Двамата се разцъкват си, не е лошо. Не са лоши. Никак не са лоши. Има два варианта. Или аз да съм лош, или те да са лоши. Тоя пас ще го фанеш ли? Ще го фанеш ли тоя пас? Утре на обед. Аре, беген си играеш. Аре, мачи се. Много ми хареса пас, значи между двама ли, трима ли, кой ги направи? Ян Облак е на колене, а не на повторение на паса. Сета, Бен Йедер с хетрик. Бен Йедер! Намирай там Гризман! Гризмана се пигли! Пропуск на Гризман, трети в матча пропуск на Туан Гризман. Айде, Гризман!
Ай, 4 на 1, дай накрая да вкараш и ти. Айде, добре, говориш. А така, свилеш ще лекичко. Аре, бейте си, играйте и двамата, отивайте си, отивайте празнувате нова година, аз продължавам. Продължавам напред, брат, защото ви не сте пик до петата. Ама играх си, играх си. Бен Йедер, играч на матча. Гледайте пасовете, 18 пасове, 18 точни има. Банега също много точни. Аз началото не мога да дам един пас. Тия всичките на пръв поглед имат точни пасове. Кво стана, не знам. Това е от днешния епизод. Изпробах си отборчето. Едно мъчленце, малко ама от сърце. Пожелавам ви през новата година много късмет, много здраве и щастие. Да си пожелаете до вечера в 12 часа нещо и да ви се сбъдне най-важното. Това е от мене. Аз бегам да си играем. Аре!